Тъй, браточета, че ще играем матч с уникалния 9. Тъй да е, само той се е чувал, други не са го чували. Вижте, взимаме Испаньол. Испаньол, значи, що ми взима Испаньол, аз с Барса, значи Испаньол излиза, че не са му хакнати или едитнати, както всички го знаят. То ще си проличи, да и сега. Тъй, така всичко си готов, аз съм готов, кога да правя повече. И чакам, и сега ще не няма правя цял матч, знаете, ще стане мизерно качество. Не, че ма бърка. Ще снимам най-хубавите положения, тъй както за мен, тъй за него, за да не се обижда, да кажете, само за себе си снимаш. И ще ми вика нуп, бот ми вика нуп. И сега ще го ми вика бъга, нямало да помогне. Всяка ти го жулна отгоре от тъча, друго ще говориш. Добре, браточета. Чай да направим едно финче. Айде. Ага, поел си букук. Добре, браточета. Като дой някое положение, ще снимам пак. Ай. Ми казах. Казах, браво на момчето, сега вкара едно голче. Да не се сърди, че не съм го оставил, сега пак голяма работа. Чай да го оставя с атаката. Чайч, но ще вземе. Ай, като дой някое положение пак. Ай. И тук идва времето да споменем, че неговия нападател, който е чуван само от Господ Жорджи Амат, ми минава Карлес Пуйол. Това е реално. И Меси ми минават защитниците му. Те не са с 14 спид защитниците му, ама минават Меси. Дете с 91 ли там колко беше. Айде, духай сега. Духай! Духай! Давид Вия! Да изтанцуваме. Че ми се молиш на колене. Ще се молиш. Ще се молиш. Той е Испаньол, брат. Защитниците му са мега бързи. И са едитнати. Ама нищо, ще го оставим да видим какво ще направи. Като са му едитнати. Айде, до после. Да видите, че 1-1, не го лъжа. Айде. Вижте, тук не мога му стигна нападателя. Не мога му стигна нападателя. За какво си говорим? Кой му е нападателя? Освалдо. Браво е, Осман Византи. Дето с 14 спит, ама иначе не мога да ти го стигна, браво. Значи тук... Добър си. Ай, после пак ще снимаме нещичко. Да видим тук какво ще направим. Удар! Фана я. Нищо. Айде. Айде, честито. Да не си изкараш вратаря, моите момченци. Чай да го застреляме. Не си изкараш каменито повече. Айде, изкарвай букук. Уникалния 14. Кой те ба признай си. Много добър. Айде, резултата 2 на 1, 45. Добре, айде до после. И това е край на първото по време, уважаеми зрители. Малка почивка от 4 секунди и почваме второто по време. И добре дошли за второто по време. Добре, някакво положение къде доди. Ще го снимам пак. Добре. Честито. 3 на 1. И лев това. Браво на уникалния 9. Много е добър. Добре, уникален. Добър си. Браво на дяда Гадела. Добре. Той беше. Зрители да видите колко е уникален уникалния 9. Айде. Чао. Да я покажа, че останал компа. Браво е. Добър си. Айде.